перископа? Не. Имаш ли? Да. Копале перископа. Ох! Да, аз съм на котва тук, за вас не знам. Аз си направих гнездо. Изкачат ти гърдите. Не знам дали знаеш. Ей. Не трябваше да й казвам. Цече ли за това снима? Цецо ли за това снима? Идвай, лягай тука, бе. Спаси объркам. Ти си най-грациозната. Най-грациозната кит. Кога се боляме корема да прави плачки. Водата сване. Ще падне във водата и няма да е забавно. Ще подводно снимане. Има клонче, от тук го виждам. Дай да си леги. Виждаме се обаче много далече. Перископа да ми легне. Май здраво закърпено. Ама има някакво клонче пред него, бе. Не това, бе! Другото! Не, бе! Ай, това добре. Махна. Седи. Да си бяхме взели първи възглавничка. Ти се въбичосваме. Аз си намерих. Ти си изненада камера. Ей, Ника Фейсбук е бал съм го. Да, я път Комарите капат много, аз съм целата лайцата се студия. затова лягайте под водата и там не капат. Там капе друго. Вижте, така съм като от рекламата. Дай само косата ти става да я жижи. Поправи го срещу камера. Я да покри да падне. Гледай го така. Да си легна. Той си легни на... На Ето сребро спаси. какво правиш, бе? Това е кварц, каза. Копале перископа. Перископа вече ме. Къде отиде, бе? Тек се отдава. Търсим се кроп. Абе, дали не ga бясахме, а? Не. Нищо. И без това у нас двама си немам. Ще видиш колдоватния сам. О, не малки. Малкият сол стане по-ива. Отдел ти да ми се вижда си. А тази снимка дали ще ми се махне някога? Едва ли? Да си какво има. Що, бе? Чакай, ми става забавно. It's a rainy day! Алелуя! И навсякъде плуват голи мъже. Аз в момента не съм мъж. Абе, това записва звук, нали? Ти си шимейл. Шимейл. Добре, че ми е само вътре ябълка. Да, просто ти. Чай. В това състояние, да. Мога ми го бък, като дам вътре ябълка. Сложи му камък. О, не мога да стана. Давай да натежа да се отдавате. Ти искаш да се знае. Стига, бе. Ей! Не ми отиде. Легни си, нещо по-готин. Комара ще превори, бегай. Къде, бе? Его е там. Не, бе. Хвърля са. Шай, лягай долу на студент. Не, тук на второ. Абе, лягай ти казвам, бе. Вижте, бе, Са те изпилосвам. Сега не се виждаме. Представя. Здрасти. Здрасти. не обичаш ме тази. Каква снимка имаш? Къде е? Това е мастило, бе. Ей, тук горе. На другия крак. Това е от играта, когато вас се прави. Нямам представа
откъде ви бяхте шофьора. Това си обяснявала смърт. Абе аз чух какво ме ръмби. Чакай, дай го! Ти си тъп, бе. О, Боже! Чакай! Не сега ще забавлявам. Виждаш, че ще трябва нещо по-голямо. Чакай! На носилка го. Искаш ли още? Камък по камък си потънеш до гушата. До утре. Тук даже няма и какво да играем. Какво да играем, аз на София съм виждал по-големи вирове. Ето тук гледаме новия епизод, Кал налогва 3D. Имам пясък. Аз ви казах да се гмуркам в налог, където Налог, извинявай, ама имаше гадости по него. Ето не. Какво се чува? Еба ти... Айо! Какво имаш в Искаш ли да видиш? Не! Е така, като тия в Wild West ще търси злато. Ще удариш нещо и камък. Ще удариш на камък. Искаш ли да се сблъска с... Колдораския сон. Дарок. Литъл Дарок. Младши. Какво робиш там, бе? Това май е по-дълго търсенето на него. Верно си. Това ще не е дългото търсене. Комара идва. Къде? Ей, извинявам се. Опале, да, чакай да... Ей, свирките, ако имам комар на врата, на гърба. Кой аз ще го плеска? Не го пляскай! Шляпни ме. Васи ръката. Долу. Ще отнесе. Туш, сега ще литнеш Suck me, beautiful! Монахиня си ми. Като на монахиня. Кое, бе? Ръката дето са бели. Моите са червени в момента. Моите са по-бели от твоите. Ау, тиня. Звука Хикс. Какво? И дали исках ми нека. Та тиня, Това са камък. Пусти да плува надолу. Искаш да те зарова с пя. Аз ще вържа един камък на него, ще пусна Аре, тока. верно. Аз съм чул, че се крови. Да, ще търсим. Ключа ми е малък. Абе, дай да намерим на не тези мърдай, съкровището. Иначе как във водата ще ме Еми залага. как? Е така ще. Васи, я прой да му намериш съкровището в момента. Наде! Измисли. Абе, мътите ми водата, бе. Не мога да си измикат. Преден е от вид. А? О, първи преден е от вид. Много ли ме червен гърба, бе? Не, това ще не е червен, ама е. Не. После рухунта, къде ми печеше? Искам да видя как с ония легенден литър ще изкъпи на както. Какво да, че сте къпали? Ние сега какво правиме? Робиме се в тинята. Потъваме. Бавно, но славно. Ето пак звука Хикс, само чакай ми да се да жахна. бъде по-лесно. По-лесно. Спаше. Не! Но не. Не! Искам пак! Готови ли сте? Станишевски! Гледай тука, бе! Я, къде? Там за едно друго списка. А, шит. Имам още един. Обе, Флонката. да не скочи хондураския сон. Копа зад гърба си ми сплаши си. Зад гърба ти не ти за да. Да, защото си седа на него. Еми тогава какво те прави? Какво правиш, бе? Гледай сега. Виж джоба. Това ти по-къде скачаш на него и ти изхвърля. А, чакай! Спусна.
Колко време пада? Някой го метна. Идиот. Дай аз. Стой. Убейте го с камъчета. Какво се прави? Мога убити това трима камъчета. Радвам се, че се забавлявате с гафите ми. Абе, това колко време снимаме? Той има много часове. Нищо добре. Айде играем на трите Какво правиш сега? Чакай, бе. Кална баня. Жестоко. Това е. Не, че сега ги изчисти. Ей, ти ми каза, че мога да изям дупата, като дойдем. Може ли? Не те пипам. Не съм. Това беше вода. Стига, не е косата ми! Не косата ти. Абе, престани как си ходите? Ето така. Няма си повече. Ще те стоварим на Даниел. Не. Не. Внимавай. Ще те стоварим на Даниел мокра. С тениска на ACDC. Рок чик. Мокра тениска. То няма те познае. Как няма да познаваме? Имаше едно много ден, който ми беше мисля, и ако беше... Много беше хубаво. Превеждам мотива. Ама дynamite. Не She's та, got ама the jack. освен това, една друга. Take me the queen. Не гледаш как само цъкаш на система. аз не помня. Под клиповете на National Geographic. О, не, ти си във водата. Да, ме, Не, сестри. тук не съм във водата, ама не ме звучи. Аре, горо. Аре, си ходаме. Айде. Може ли някой да види колко часа? Ще стигна слънце. Едно да е пеко от тръбата и ще има 3 литра и в Маркуча сега. Маркуча е забоден в доматите за подкорено напояване. Станче се пак. Аре да си ходим, да. Що? Чакай да си нареда количка. Това не е хубаво. Верно ли така си ми метнал плътно? Той сам! Трай, бе. Той сам. Ама верно, преди било доста по-високо. Съжалявам! Дай да го изкъва. Не бе, там се обувки и секси война. Тя взема фотоапарат. Да не го забравяме, верно. Не, чакай, така, не бе. трябва, да. Като на морето там става. Сега трябва да изтискаш водата. Да изтискам вода от камъни. Това му се вика от пиле мляко. Ще вземеш ли рибите, бе? Бял камък. Сложим още. Стай. Хубаво вътре. Тук изпусна. Ей, бах ти плюската. Снимай плюската. Снимай плюската, верно. Бах, мамо. Ей, тука, гледай. Ей, тука и ей, тука. Ето тук, ето тук, ето тук, тук. И тук. Тука, сека. Пипни ме тук и тук. Не. Пенището ти е изкочило. Ето. Я. Дай да го снимаме. Имам камъни в задника, това е плашето наистина. Снимай неговото, по-интересно е. Не. Перископ е шли. Как се спира това, бе? Не го спирай, бе. Чакай. Аз че тук.